Ако някой се моли за сестра Мария в Русе, с нощи е починала. Бог да я прости. Беше болна от рак с разсейки по черния дроб. Изповяда се, простиха си с мъжа й, но не знаеме. Бог е който прибира хората, макар че отговаря, нали, на ти условия, че по мирния договор си изповяда. Те са разделени, трябваше да си простат като разделени. Мисля, че си простиха, мисля, че всичко се изпълни, но Господ е който решава. Добре, да се изправим. Слава да бъде на името Ти, всемогъщи Боже, поклон на святото Ти име, свята Тройца, един Бог в три лица, Отец, Син и Святия Дух. Събрани сме в името и достоинството на нашия Господ и Спасител Исус Христос. И те молим, Отче Свят и Правен, да погледнеш милостиво към нас през кръвта, през жертвата на Божия Агнец и да ни приемеш, да ни помилваш, да ни простиш. Съжаляваме за всичко, което сме съгрешили против небето и против човеците. Молим те да ни простиш, да ни очистиш, да ни осветиш. Господи, молим те и за тия, които не те познават, наши близки, родственици, привлечи и към себе си, Отче святи и правени, за да намерят Спасителя и да намерят вечния живот. И всички уния, които считат, че живота на човека е тук 70, от 70, дори 100 години и не вярват, помогни им да се замислят защо идваме на този свят. Къде отиваме след това, за да може всеки човек да помисли, че ще дойде време, когато ще отговаря и ще стои пред Теб съдията на Вселената. Така и ние християните да внимаваме на живота си, помагай ни, предупреждавай ни, изобличавай ни, наставлявай ни, насърчавай ни. Ти знаеш, че имаме и много врагове. Господи, не знам кои са тия четири жени, които се представиха като много любезни, радостни и след това ми се озъбиха. Моля те, ако това са действително жени магиосници, да ги разкриеш, да ги изобличиш, да ги докараш до спасително покаяние, за да не погинат душите им, понеже ти не желаеш да спаси, да не желаеш да погине нито една човешка душа. Ако пък правят нещо срещу мен и срещу това събрание, моля те, клетвите им, заклинанията им, стрелите им, да се върнат назад върху тях, за да се спасат душите им. Молим те да опазиш това малко стадо, защото съм уверен и вече имам увереност от тебе, че нито един от това събрание няма да липса на тайната вечеря, на сватбената вечеря на Агнеца Божи, освен ако някой отстъпи, ако се предаде или похули Святия Дух, това да не бъде с нито един от нас. Моля те, дай ни благодат за хваление, благодат за говорене, благодат за слушане и най-вече сили и благодат за изцеление. Молим те за всеки един от нас, който има нужда от изцеление, да мине силата на Святия Дух от главите до петите ни и да ни изцери от всяка болест и от всяка немощ. Пази ни от горещините, пази България от катастрофални земетресения, наводнени, урагани, бури, вътрешни, между особици и войни. Господи, смили се над Израел и спри войните омразата срещу Израел, смили се над Украина и спри това безумие и тая война, където загиват невинни хора. Мир дай на България и София, мир дай на Израел, мир на Украина, мир на целия свят. В името на Исус. Амин. Амин. Понеже една сестра ми се обади от преди известно време, от Черпан. Брат Петре, ти споменаваш имена и ги критикуваш, обаче те не могат да ти отговорят. И намерих едно писмо на пастир Стивън Сън, ли се казва.
Стивън Хеджис. А? Стивън Хеджис. Това е един проповедник, който проповядва в Божия църква. И той ми е написал едно писмо, скъпи Петър Велев. Ти ме обвиняваш, че аз проповядвам, че Аврам не е евреин и искам да се защита. Ето той може да се защити, написал ми е дълго писмо и Димчо ще ви каже какво пише писмото. Аз проповядвам, че Аврам е евреин, ама и не е евреин. Вие как го разбирате? Аз проповядвам, че Аврам е евреин, ама и не е евреин. А ние четеме Библията. Еврейна Аврам. Нали? И сега питам вас, да не би пък аз да се заблуждавам, а той да е прав. Моисей еврей ли беше? Да. Йосиф еврей ли беше? Да. Яков еврей ли беше? Да. 12-те синове на Яков, от които произлезна, нали, пакически еврейския народ, те евреи ли беха? Да. Евреи. Е и тогава, как така не евреи? Защото аз бех на една негова проповед и той каза, Аврам не е еврей, той е арменец. Аз не съм съгласен. Той мина през Армения, ама не. Сега, който мине през Армения, не става, не става. И се опитва в много доказателства, стихове на гръцки, на еврейски, на арамейски, нали, да докаже, че Аврам е еврей, но и не е еврей. Аз не мога да го разбера. Ето, отговарям на тая сестра от Черпан, че може всеки да се защити и да ми пише едно писмо, даже да проповядва, да стане и да каже, ти говориш неверни неща. Но е добре да се уточнят тия неща, защото ние не можем да се съгласиме да повярваме, че Аврам е арменец. Или е българ, или както сте чували по мачовете, когато България победи, Господ е българин и затова сме победили. Няма такова нещо. Господ е от потомството на Давид. А Давид какъв е? Еврей. И така, Исус е по плът от еврейския народ, от този народ, избран от Бога и така нататък. Сега да пеем песни. 62. Песен номер 62. Таз радост, мир, прощение. Таз радост, мир, прощение, що търси в света, избира в изобилие, о Господа Христа. Пресбури вълни,
песен номер 100. О, чудна истина! Христос за нас следна, изпратен от Отца, да ни избави от грях и смърта. При Него ти сега, какъвто си ела, всеки товар възложи на Христа. О, чудна истина, блажена истина, през Божия благодат ние спасени сме. О, чудна истина, блажена истина, той на Голгота за мене умря. Ми бяхме в тъмнина, Спасителя се зна, и на Голгота кръвта си проля. За греховете ни Той се позаплати. О, чудна милост, за мен Той умря. О, чудна истина, блаженна истина, през Божия благодат ние спасени сме. О, чудна истина, блаженна истина, той на Голгота за мене умря. Исус Емануил, нас грешни възлюбил, Твоята душа иска днес да спаси. Нежно те кани Той, иди при спаса Свой, там и радост сега намери. О, чудна истина, блаженна истина, през Божия благодат ние спасени сме. О, чудна истина, блаженна истина, Твой на Голгота за мене умря. Кажете и вие някаква песен. 555. Алилуя, пей ми сърцето, алилуя, пей ми нашето в мен. Алилуя, пак Исусе в мен. Винаги в сърцето ми Твой алилуя ще звучи, кръвта Христова ме уми, алилуя, ме Той спаси. Алилуя, пак смисъл сяда, алилуя, помощи за мен. Ти ме управляваш, алилуя,
Това винаги, че неговата кръв ни е умила от греховете и да не се съмняваме, когато идва врага и ни казва да, ама ти какво направи, помниш ли? И така много брати и сестри се отчаиват, плашат се, връщат се назад. От друга страна обаче, след като ни е умил, трябва да помним какво е направено за нас. Да си спомняме, защото в съдния ден, ако занамерим едно толкова велико спасение, Господ ще ни припомни, ще каже, какво направихте. И така Дейвид Улкърсън проповядва, че най-големия грях на християните, на човеците, в последно време ще бъде отхвърлянето на Божията милост. Най-големия грях. Бог ти предлага вечен живот. И го отвърляш. Ние сме свидетели, отиваме в младост да се помолим за една жена болна от рак, с Жоро Секов, на вратата ни казаха, не може да ви приемем. Тази жена си премина, нали? Тя може да е при Бога, обаче нейният син, който ни върна, и други такива случаи, където ни поканат, отиваме до вратата и се връщаме. Зов за помощ, дървеница, отиваме с Димчо на вратата, излиза как една жена с едно кученце, какво има. Дъщеря ми е тежко болна, млада жена, може да влеземе да се помолим? Не, не може. Само се помолваме и излизаме. Не, не може. И ние какво може да правим? Отидахме си, те ни се обадиха от Чехия, че са чули, казва, след два дена това младо момиче си отишло. Тая майка, какво толкова ще се случи, ако влезнеме и се помолиме на Бога? Нито пари ви искаме, нито... Къде беше, не си спомням, но некъде се молехме за, ако не се лъжа, за... на брат Христо Петров там за баджанака му ли беше и нали, помолихме се за него и аз отивам при един друг, защото четири души беха в стаята, викам, искаш ли да се помолим и за тебе? Той вика, абе много искам, ама нямам пари да си плата. Абе човече, не бой се бе, нема да си плащаш бе. Нема да си плащаш, ще се помолим и за тебе. Ще се помолим и за тебе. Ама не знам дали бяхме с Димчо. И като се молихме за този болния, предния, Святия Дух ми казва, болен е, защото е изневерил на жена си. И аз му казвам на ухото, болен си, защото си изневерил на жена си и не си се покаял. А той е от Божия църква, а той е, нали, с претенции, че имаме Святия Дух и така нататък. И като каза, не е варно, се разпищава. Почава, о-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 
говориха там и той извикал баджанака си. Вярно е. И не само един път съм изневерявал на жена си. И се оправи.
и лекарите каза, овладяхме положението. Виждате ли как се овладява положението? Като си признаеме греха, това иска Господ да си признаеме, да не се правиме на свети и така. Но и други хора, като бехме, се молихме за дъщерята на генерал Михо, на някакъв генерал, сина му, вземал Волгата на баща си, накачили се младежи, момчета, момичета и като я подгони, той не е имал и книжка, сигурно и в една топола, като се ударат и всичките потрошени. Слава Богу, че нема в болницата отиваме там, то пък карантина. Не ни пускат. Обаче там един от санитарите, а вика и чакайте малко, в 5:30 да си излезат, вика докторите, аз ще ви пусна, вика да влезете, да се помолите. На генерал Михов дъщеря му беше чупен крак, крака и така вързан с едно въже там във въздуха. И на няколко легла там. И помолихме си ния за нея. И аз си тръгвам и другите. Ама за нас няма ли да се помолиш? О, искате ли? О, ще се помоля, разбира се. Ще се помоля. Разбирате ли? Не, че аз съм некой важен, но след като Божия дух е влезнал там в тая и вижте какво става. Синове на комунисти, на генерали, ами и дъщери ми помолиха и за нас. Използват момента, използват се. Не, на Димчо дядо. Видя с очите си. Неговата жена умираше. Баба Блага. Рак с ръцехи в стомашната област. Направихме отричане по мирния договор. Димчо беше зад мене, един метър зад мене. И вика, брат Петре, ти усещаш ли, че нещо става тук в стаята, нека огън се запалва. И аз казвам, усещам. И баба Блага, и тя казва, и аз го усещам. Така ли, усещаш ли го? Ние сме се молили, ние сме правили нещо да направим. Ето това, усещаш ли го това? Ставай, не мога. Ставай, ставай, можеш, дай ръка. А бе се свила така на кълбо на кревата, панах и ръката, така не беше ходила доста време, разклати се, тръгна, пуснаха и тя започна да обикара и стаят. И Димчо казва на дядо си Стефан, дядо Стефане, виде ли Бог какво направи с Нена Блага? Искаш ли да се помолиме за тебе? Вие знаете моето становище от вашето относно вашето верою. Бам! Затвори вратата и след това си замина. Виждат, не искат да повярват. Но това е, ако Бог не го привлече към себе си човека. И така ние продължаваме да разглеждаме Деяния на апостолите, четвъртото мисионерско пътуване на светия апостол Павел. След 5 дена слезе първосвещеник Анания с стареите и с някой си ритор, тертил, ритор значи оратор, които явиха на управителя обвинението си против Павла. И като повикаха Павла, тертил почна да го обвинява и казваше. Между другото, в библейско дружество тертил е наречен адвокат тертил. Обаче, доколкото ми е известно, адвокатите защищават, а не обвиняват. Това тертил обвинява. Тертил почна да обвинява. И казваше, винаги и навсякъде с голяма благодарност признаваме, че чрез тебе, достопочтенни Феликсе, у нас има пълен мир и чрез твоите грижи от този народ добри сполуки. Но за да не те отекчавам много, моля те и слушай със твоята снисходителност нашата кратка реч. Понеже намерихме, че този човек е зараза
и че подига бунтове между всички юдеи по вселената и че е водач на назорейската ерес, който дори и храма се опита да оскверни. Ние го хванахме и щяхме да го съдим по нашия закон. Но хилядникът Лисий дойде и с голяма сила го изтръгна от ръцете ни и при тебе проводи. Като заповяда и нам неговите обвинители да дойдем при тебе. Ти ще можеш сам да разпиташ и от него да узнаеш за всичко това, в каквото го ние обвиняваме. Юдеите потвърдиха, като казваха, че това е тъй. Управителят даде на Павла знак да говори и той отговори, понеже зная, че от много години си съдя на този народ, той по радо сърце ще говоря за моя защита. Ти можеш да узнаеш, че няма повече от 12 дена, откак бях възлязал в Йерусалим на поклонение. И нито в храма, нито в синагогите, нито в града не са ме намерили да се препирам с някого или да правя размирица у народа. И те не могат доказа това, за което ме сега обвиняват. Но признавам ти се в това, че според учението, което те наричат ерес, аз тъй служа на Бога, на отците ни, че вярвам на всичко, що е писано в закона и в пророците. И се надявам на Бога, че ще има възкресение на мъртви, на праведни и на неправедни, както и те сами очакват. Затова и сам залягам да имам винаги непорочна съвест пред Бога и пред човеците. След много години дойдох да донеса на моя народ милостиня и приноси. При това, като се бях очистил, намериха ме в храма сам, без навалица и без шум. Някои сирски юдеи, които трябваше да се представят пред тебе и да ме обвинят, ако биха имали нещо против мене, или тия сами да кажат дали са намерили някоя неправда в мене, когато се бях явил пред Синедриона, освен тия само думи, които застанал между тях и изговорих високо. Заради възкресение от мъртвите ме съдите вие днес. Като чу това, Феликс отложи делото, понеже знаеше доста добре за това учение. И каза, ще разгледам делото ви, кога дойде хилядника Лиси. И заповяда на стотника да пази Павла, но да го държи по-слабо и да не възпира никого от неговите близки да му служат или да идват при него. След няколко дни дойде Феликс и с жена си Друзила, която беше юдейка, да повика Павла и слуша от него за вярата в Христа Исуса. И когато Павел говореше за правда, за въздържание и за бъдещ съд, Феликс се оплаши и отговори: сега си иди, а кога намеря време, ще те повикам. При това се надяваше, че Павел ще му даде пари, за да го пусне. Затова го викаше често и се разговаряше с него. Но като изминаха
две години Феликс замести порции песто. И понеже искаше да угоди на юдеите, Феликс остави Павла в окови. Амин. Това е 24 глава. Ето виждате, че още от началото на християнството е имало последователи, но е имало и противници. Този оратор или адвокат, както се го превели от нашите братя, обвини апостол Павел, че разнася една зараза. За някои хора християнството е зараза. За атеистите то е зараза, защото прави хората да бъдат честни, почтени, да се стараят да живеят с добра съвест. И истинските християни не могат да ги обвинят за друго. Освен в измислени обвинения. Измислени обвинения. Когато в Държавна сигурност ми обясняваха, че народната власт е дала свобода на вероисповеданията в България и всеки човек може да проповядва Евангелието, аз ги попитах, може ли да ви задам един да, един въпрос. Къде са братята Куличи? В затвора. Е, какво правят там? Защо са там? Ами защото развият трескава религиозна пропаганда. Викам, чакай, вие сега ми говорите, че в България има свобода на вероисповеданията, аз сте ги намутали в затвора, защото развиват трескава религиозна пропаганда. И тогава там по-више стоящия, защото другия му се подмазваше, разбрах, че е главният вербовчик, казва ми, не може. Ти знаеш ли какво е писал Христо Куличев в едно писмо? Какво е писал, не знам, викам, но знам, че проповядва Евангелие. Писал е, че ако Тодор Живков и комунистите не разрешат в България да се изучава вероучение, Бог може да ги направи, да ги измете от властта. Това го е писал Христо Куличев. Как смее да пише, вика, такива и да заплашва, вика, Тодор Живков, че ще го свали от престола, от стола. Ами, свали ли го Господа? Ами, свали ги. Ми, свали ги. Защо? Ами, защото се обявяват против вероучението, защото се обявяват против вярата, защото беха решили, те мислят, че никой не знае. Но аз имах откровение, сън, че е имало тайно събрание на атеистите в Монтана с представители на партията, на активните борци против фашизма и комунизма, на комсомола, на земеделците, какви бяха те, сдружените земеделци. И на това тайно съвещание било решено всички активни християни в България да бъдат тайно ликвидирани. Активни! И аз им го казах. Но, когато чух тия думи, чух още едни думи. Но, излез и кажи, че те са решили тайно, чрез изотопи и облъчвания да ги ликвидират, но ако не спрат, ще натрупам радиацията на главите им и на главите на техните потомства. И тогава ме извикаха няколко дни, аз го казах на 26 март 86-та година, след два дни ме извикаха и на вратата, от вратата, майор Николов ме посрещна с: ти ли си новия пророк, бе? Абе, ти ли си новия месия, бе? Какви глупости говориш, бе? Каква радиация, бе? Каква радиация? Това са неговите думи. Каква радиация? Има ли радиация? Некои са изчислили, че около 5 милиона са си отишли от радиацията. И тя продължава. И тия 350 хиляди, 340 хиляди, казаха по телевизията, болни от рак в България, голяма част от вината за този рак е точно тая радиация.
точно тия изотопи, които паднаха тук в България и ние си ги хапваме с марулите, с лука, с другите плодове и зеленчуци и народа се разболя. Но, както виждате, някои оцеляхме, макар и да ни храниха с изотоп. Ерес така считат и някои, нали, днешни управници, че християнството е ерес, че християнството е голяма заблуда. Обикновено, когато търсих работа и отида в някое предприятие, те ме питат: вие прогресивен ли сте? Прогресивен ли сте? Викам, не съм прогресивен, аз съм християнин. А под прогресивен се разбира безбожник. И така трябваше да се унищожат буржуазните остатъци в съзнанието на хората. И тук си спомням за един милиционер, който стои на пост пред партийния дом в Петрич, а вътре има събрание как да се справим с религиозните заблуди в населението, понеже знаете, че в Петрич имаше една врачка, Ванга, и народа тичаше и там при Ванга. И тогава този милиционер вижда, че една светлина от небето слиза пред него. Пред него застава Господ Исус Христос и му казва: Иване, твоите началници са се събрали и умуват как да унищожат християнството. Но аз те взимам от милицията и те правя християнин, за да разберат, че не могат да унищожат християнството. И ти трябва да станеш и да свидетелстваш за мене. Трябва да свидетелстваш за мене. На Иван му минава смената и той трябва да влезне вътре, да участва. Нали? Дават му една тетрадка, един химикал и му казват да пише първо това, второ това, какво трябва да се прави, за да се ликвидира, да се ликвидират религиозните остатъци в съзнанието на хората. Но Иван нищо не пише. Притеснение и си рисувал самолет. И там капитана минава, вижда го, че не пише. Иване, ти защо не пишеш? Ще ви кажа защо. Взима му тетрадката, показва я пред личния състав. Другари, ние се занимаваме с един много сериозен въпрос в България. Как да се унищожи религиозните заблуди в населението, а нашия другар Иван Бабулев си рисува самолети. И не го интересува толкова сериозния въпрос. Защо бе, другарю, милиционер? И той става, си ви кажа защо. Защото докато бех вънка и ви пазех, пред мен застана Господ Исус Христос и ми каза: Иване, вашите началници сега се събрали и умуват как да унищожат християнството в България. Но им кажи, че това няма да стане, защото аз ще взимам от милицията и те правя християни. И по-натам, може би сте чули какво е станало с него, веднага го уволняват, пращат го там да си чее дърва ли некъде, къде беше, преследват го, гонат го, тормозат го, но заедно с него повярваха още хора от тогава, от тамошната милиция. И така, ако сега ме слуша някой и си мисли, ако аз бех на техно место, аз щех да унищожа християнството, да знае, че много се лъже и много се заблуждава. Имало е периоди, когато християнството са се опитвали да го изкоренят с горене на християни на клади, с избиване, с горене на кръстове, с масово избиване на християните, но не може, защото не се гаси, казал е поета, той, що не гасне. Един велик ден на Възкресение Христово бех в Света неделя
и като свърши службата, хората отвънка запали свещички и всеки си носи свеща. Един майор ходи от човек на човек и им духа свещите. И аз отидах при него, чукнах го така по рамото и викам: другаро майор, какво? Не се гаси той, що не гаси. Гаси се, гаси, сега ще видиш. Отиде при една баба, духнай свеща. Тя отиде при едни младежи, запали си свеща, викам: видели, че не се гаси? Ето бабата пак си запали. Къде е тръгнал този майор? Това ли му е работа на майора да ходи да гаси свещите на бабите и на младежите? Не се гаси! Нема да се угаси християнство. Но Исус казва: като дойда, ще намеря ли вяра? И това се иска от нас. Дали имаме тая вяра, че като дойде, че ние, ако сме живи и здрави, нали, ще го дочакаме, ако сме превинали, ще ни вдигне. И така дадаха думата на апостол Павел да се защити. А Тертил казва: ерес, с която са запалили целия свят. Ерес ли е християнството? Те и днес, може би, юдеите, някои юдеи считат, че това е ерес. Те не искат да чуят за Христос. Първият път, когато отидахме в Израел, седнахме при една пейка, на една пейка при една жена и я заговорихме. Ние носехме едно писмо и търсехме едно семейство и попитахме жената: знаете ли, случайно да знаете български или руски? Тя каза: да, знам български, аз съм българ, родена в България. Еврейка съм, но съм родена в България. Вие българи ли сте? Да, българи. Елате ми на гости, поканени, служини там, по някакво сладкиш, сипани, по някакъв плод, нещо. И представи се, каза: аз съм, казвам се Клара, живяла съм в Княжево, родила съм се в София и съм гражданка. Нали, родината ми е България, София, но аз съм еврейка. Може ли, викам, да ти изпеем една песен? Може. И започнахме да пееме Велики Боже. И тя: Велики Боже, първият стих добре, вторият стих добре, третият стих добре. Нали, всичко се отнася за еврейския народ. И като казахме четвъртия за Исус: не, махайте се, напускайте ми дума. Като чу думата Исус Христос, нещо и стана на баба Клара. Господ да я помила, нали, това беше преди 20 години, ако си е преминала, но това срещнахме. Разбира се, не всички така ни приемат. След това отидах при две жени, които си говореха в една градина, в тревата беха застанали и аз си спомних един спомен, когато беше тук, да не го кажа, глад беше, но хората се по 3-4 часа се редеха за едно кисело млеко по времето на управлението на Луканов. И аз реших и аз да отида да се нареди и да си вземат 3-4 кисели млека, защото доста време не бех кусвал кисело мляко. То големи опашки, те широки опашки. И като отивах през зимата, беше и две жени, беха до колене в снега и си говореха нещо. Викаме: тия жени не имат ли да намерят друго место? Ми там снега, до колене в снег и си говорят. Аз отидах, висех там час и половина, вземах си киселото мляко, върнах се и те си стоят в снега и си говорят там. И се сетих за тия две жени и за тези в Израел. Те пък си в тревата, стоят и си говорят. Нещо и кученце, едно около тях се върти. Случайно да знаете български? Да, знаеме български. Какво търсите? Улица Пикус. Не може цял ден да я намерим, а тя малка уличка. И една от жените казва: кой номер търси? 19. А кой човек търси?
Ами, семейство Михелин. Ами, ние сме семейство Михелин, заповядайте. И така Господ ни заведе в това семейство. И започнах да им говоря за изцелението на Иван Добрев. И тогава мъжа каза, ама само на Иван, мъжа на моя първа братовчетка, и той каза, бе, той човек да не се казва Иван Добрев. А викам, да, о, знам за този случай. Знам, това е чудо голямо, което Бог извърши с този човек, с голям пробив в гърба, на сърцето. Лекарите бяха казали, нищо не може да направиме. Ние се молихме на една дрешка с война ми в Бачо Киро. Иван Зарев помаза, защото казвам до това, защото Бог си върши работата. Нали, Иван Зарев е такъв, Иван Зарев е инакъв, Иван Зарев е обратен. Моля ви се, не дейте да говорите работи, които не сте видяли, защото ще изгорите. Ще изгорите. Аз съм свидетел, той помаза тая дреха. Аз я давах на война ми, занесли са дрехата и лекарите са казали, едва ли до сутринта ще издържи, но гледайте да не... пазете го да не мърда. И братовчетка ми слага дрехата под него, под гърба, и сутринта Иван става и здрав. И лекарите си чуят, какво е станал. И той го знае, той е Мони. И ги попитах, искате ли да се помолим и за вас? И те каза, бе, не може да се съгласиме, ние сме, ние сме еднобожници. Викам, и ние сме еднобожници. Как бе, вие сте многобожници, вие вервате, вика, в трима богове. Отец, син, Бог, син, Бог, Отец, Бог, Святи Дух. Това са трима богове. Абе, не са трима, бе, един са в три лица. Опитвам се да им обясня, но на дойдеха гости там, при тех един офицер. Интересно защо много хора се срещам, те са от Ямбол. И то офицер беше от Ямбол. И вика, добре, как ще ни обясниш, че са трима? И на масата имаше яйца. И аз вземах едно яйце и казвам, колко яйца държа в ръката си? Едно. Това яйце има ли жълтък? Има. А белтък? Има. А черупка има ли? Има. Е, едно ли е яйцето? Еми едно е. Еми така и Отец, Син и Святия Дух са едно. Иска да кажеш, един Бог в три различни значения или в три различни действия. Искам да кажа, че между Отец, Син и Святия Дух няма никакво противоречие и никаква разлика. Искате ли да се помолиме за? Абе, не може да се молиме на трима богове, бе. Разберете, тие евреи, те са закоравели в това убеждение, че щом се молят на Отец, Син и Святия Дух, това е голем грех. Те си отидаха гостите и остана само моли. Викам, имаш ли проблеми, моли? Имам, сърцето ми боли, други проблеми. Абе, айде, съгласен съм да се помолите за мене, обаче да не коленича. Вика, защото ме е страх да не би да коленича пред трима богове, бе. Аз си вярвам само в Яхво. Добре, няма да коленичиш. Той малко беше по-нисък от мене, сложих си двете ръце на рамената му и като започнах да се моля, и такова помазание, така ги обича Господ, такава сила, такова помазание. Молихме се и така. Така че, едни така ни приемат, други иначе ни приемат. Едни ги го приемаха апостол Павел, пророкуваха, други не го приемат. Ерес, така и с нас. Ако ни кажат, вие сте еретици, не се притеснявайте. Ако обаче ни кажат, че сме изобачили нещо от Библията и това, което го пише Библията, ние сме го изкривили, трябва да се покаем. Наистина сме се заквасили с някаква ерес. Такава е ереста, че Дева Мария е родила четирима още синове и още много дъщери. Това е ерес, това е лъжа. И с тая лъжа, ако я проповядваш, ти проповядваш наистина ерес. Но ако проповядваш чистото и пълно Христово Евангелие, не се притеснавай, който и ще да те обвинява. Какъвто и ще да те обвинява.
дойдоха у дома една монахиня и една послушница и казват, ние сме чували за тебе, че ти си еретик, проповядаш ерес, защищаваш католиците, защищаваш не знам кои. И викам, добре, вие вярвате ли, че Дева Мария се е явявала някъде? Да, вярвам. А вярвате ли, че тя се е явила на децата в Португалия? Вярваме. Има десетина случаи, където Света Богородица се е явявала във Франция. Има 3-4 места, освен Лурд. А в Лурд, вярвате ли, че се е... Да. А в децата от Подгоре, вярвам. Да, обаче, нашия свещеник, отец Василий, каза, не трябва да имаме никакво доверие, нито на католици, нито на протестанти, ама никакво. А ви викам, добре, попитайте отец Василий, той може би е прав да ви пази от ересите. Попитайте, пък и аз питам и вас сега, нали, дали Света Богородица не е допуснала някаква грешка. Каква грешка? Еми, как така отишната се е явила на католиците в Португалия, на католиците в Франция, на католиците в Подгорие и не е питала отец Василий или вас да ви пита дали дотиде да им се явява. Ами, не знаеме. Не знаеме, обаче си отидаха сърдите. Бог да ги помилва, не знам дали са живи, да са живи и здрави, но не е Божията воля да бъдеме мразещи християни. Запомнете го това. Бог да го помилва. Той е учител по богословие в богословския факултет. Не искам да правите от мене мразещи християни. Не дейте да мразите католиците. Не се опитвайте да мразите евангелистите. Евангелистите проповядват евангели. Не дейте да се опитвате да мразите православните. Защото те се молят на кого? На същия Бог. Изповядат същата вяра, четат същата Библия, същото Евангелие. Но ако изопачават нещо, тогава може да им кажете. И да не сте съгласни. Може да... Ако не сте съгласни. И така ние виждаме апостол Павел се защищава. Какво искам да ви кажа? Когато ни обвиняват, ние имам право да се защищаваме, защото някои проповядат, ние няма да се защитаваме, Господ ще ни защити. Имате право да се защитите, защото когато се защищавате, Господ ще ви даде думи и Святия Дух ще говори от устата ви. И тия, които ви обвиняват, ще се засрамят. И ще бъдат посрамени. И ако четете на монахина, Валентина, как се казваше книгата? Валентина монахина за свидетелствата на избитите свещеници и митрополити и свещеници, християни. Знаете ли кои хора са убивали? Тия, които са затварали устата на атеистите. И много, нали, има информация. Ако намерите тия книги, на мен ми изчезнаха тия книги. Некой ги е приватизирал, може и аз да съм ги дал да ги четат. От омраза и от няма какво да отговорят, те са избили много хора, които са им затворили устата. Така че и апостол Павел, като се защищава, нали, затваря устата на Тертил и на тия, които го обвиняват. А и тук виждаме достопочтения Феликс, че той знае за възкресение на мъртвите, знае за много от тия неща и той го изслушва, но до кога го слуша? До тогава, до когато апостол Павел заповядва, че ще има съд. Праведен съд и всеки ще трябва да плаща за това, което е вършил. Като чува това, друг път ще те повикам. Защо? Ама и защото се вижда обвинен, че
той си знае, нали, защо е обвинен. Защото кани апостол Павел много често да разговаря с него, като се е надявал, че ще му даде пари, за да го пусне. Но апостола не му дава пари и така го държи 2 години. 2 години, вижте какъв е той управител. 2 години го държи и чака един невинен човек там го държи да му даде откуп, за да може да се обогати. И накрая Бог нарежда така, че го освобождават за местене от Порций Фест и за да угоди на евреите, които са дошли да го обвиняват без да може да го осъди, защото няма никаква вина, за да им угоди, го оставя в окови. Го оставя в окови. Така, за да угоди на някой, да угодят на някой, някои наши братя са били пратени в концлагери, между които е и Харалан Попов. Прочетете си, намерете я, изтезаван заради вярата и вижте какво е било в Белене. И когато го освобождават, чиновника там в милицията му каза: това, което беше направено с теб, беше една грешка на партията. Грешка на партията. И поради тия грешки някои хора са си отишли от този свят. Обаче кръвта им вика за отмъщение. И при Бога не може да има грешки. Затова ония, които мислят да вършат такива грешки, да унищожават християнството, добре да се замислят, защото идва видов ден. Идва видов ден. И когато Павел говореше за правда, за въздържание, за бъдещ съд, това трябва да говорим. Че ние, християните, трябва да вършим правда. Да не се съгласяваме с никаква лъжа и измама. Никаква лъжа и измама. За бъдещ съд, сега казвам това, без един брат ми сподели, че е сънувал сън, че един наш ръководител, който прави много нещо за България, доколкото така го разбрах, обаче е виновен за гибелта на някои младежи. И в съня той е видал как този човек е паднал и си отишъл. Сега аз не му отговорих нищо, но после си замислих. Това е някакъв управник, който прави добро на България, но участва в наркотрафик и трови децата на България. И какво прави за България там в Брюксел и където и да е и прави нещо добро, ще отговаря за гибелта на тия деца. На един мой първи братовчет, неговия племенник, пълен отличник, заквасили са го. Айде, отначало пушат нещо там, ниргилери пушат, не знам какво пушат, лека по лека. И след това са се опитали да го вербуват, да го направят наркотрафикант или, как им казват там, магарета ли, които разнасят. Обаче това отказал и те такъв бой са му хвърли, че са му чупили ръцете. И беше в Исул и аз питах Теменушка дали мога да влезна там да го видя. Обаче от полицията са казали, понеже е следствено, има следствие, нали, за този побой. Е, тия хора къде ще се яват пред едно младо момче, ученик, да го пребиеш и да му чупиш ръцете? Това се отнася за тия управници, които гърмат по телевизия. Това ще направи, онова ще направи. Участват в наркотрафици. Участват в оръжейни трафици. Ама какво трябва да правят тия хора? Казва апостол Павел. Да вършат правда. Да вършат правда. И да помним, че трябва да се въздържаме от всякакъв вид грях. И да помним, че ще има отговор за всяко
наше дело, за това, което сме вършили. Ще има съд и там пред съда ще трябва да отговаряме. Защо направи това? Но има за християните нещо, което обещание, че Бог няма да си спомни за нито едно от грешките и греховете ни, ако ни ги изповядаме и ги оставим и спрем. Който е пил, да спре да се напива. Който е пушил, да спре да пуши. Който е блудствал, да спре да блудства. Който е прелюбодействал, да спре. Който е крал, да спре да краде. Който е лъже, свидетел и лъгал, да спре да лъже. Това иска Господ. Тогава ще вършим и правда. Кога? И когато изпълняваме закона. Ама закона е закован на кръста. Той е закован, но не е отменен. Защо е закован на кръста? Защото какво означава това? Това означава, че ако тия грехове, всички 10 Божии заповеди сме ги нарушавали и всички уния в 27 глава от Второзаконие клетви, ме попаднали под клетвите, ги изповядаме и оставиме, тогава биваме освобождавани от кръста, от жертвата на кръста. Ще бъдем освободени и от кражбата, и от лъжата, и от блудството, и от убийството, от всичко. Ще бъдем освободени, ако изповядаме греховете си и ги оставим. И ги оставим. Господ иска да живееме в правда, ако искаме да имаме мир. Тогава ще има мир в душите. Милост, Господи, не дай. Крий се и успокой се. Реагира духа. Това не е криси, това е злия дух. Той реагира на правдата. Той не иска да има правда. Той иска да има беззаконие, да има грех. Той иска да направи целия свят виновен пред Бога. Бог събори Сатана и една трета от ангелите, защото те се разбунтуваха срещу Божията правда. Те се разбунтуваха. И сега, когато един човек нарушава Божите заповеди, той се бунтува против Божията воля. И ако не се покая, ще падне там при падналите ангели. Сега ще прочета бележките. Миналия път ви казах и сега повтарям за дарбите. Ще говорим за дарбите, като му дойде време в второто послание към коринтяните. Некои знае ли какво е състоянието на сестра Маргаритка, която я оперирах? Некои знае ли какво е състоянието? Маргаритка. По-напред, че не чувам. Ела тук. Ела тук до мен, не се притеснявам. Ела тук. Ела тук, бе, тук застани, бе, не бой се, няма да те охапе никой. На химиотерапия е тя. Какво? Химиотерапия и правят всяка втора сега. Правят и химиотерапия. Оперирана е от рак на дебелото черво. Работата е много сериозна. Не можем да се бъркаме. Ние не сме лекари. Ние не сме лекари, но сме свидетели как някои хора, които беха изцерени от Бога, отидаха на химиотерапия и си отидаха. Това е мой колега Димитър Петров Димитров. Бог го изцери. Ходихме, той си купи вила, ходеше, тичаше, хапаше си, пие. Питах го, боли ли те нещо? Нищо не ме боли. Помолихме го, абе не отивай сега на химиотерапия. Не, не, не. Аз вярвам, че ако има някоя ракова клетка, всеки човек в телото си има ракови клетки. Туморни клетки, за ракови не говоря. И сина му ни прекъсна, ето вие добре го насърчихте, моя баща, да не ходи, да се лекува, но той заяви, отивам. Жена му беше и сега е сигурно заболекарка,
Димитре, не отивай на тази химиотерапия, нали си добре сега? Не, не, лекарите си знаят работа. И след два дена сина му се обажда, Петър се каза. Чичо Петре, баща ми почина. Какво стана? От химиотерапията е получил некакво възпаление на сърцето и умира от инфаркт. Ние не можем да кажем на хората, нема да ходиш на химиотерапия. Това не е моя работа. Не знам, но ви казвам, ето такива. Митра, същата история. И сега, ние се молиме за Маргаритка, тя трябва сама да реши, не можем да се бъркаме в нейното решение, защото не сме лекари и не може нито да отричаме, да отричаме медицината, това е грях също. Но и да ги хвалиме, когато много народ загива от тия химиотерапии и лъчетерапии, ние сме свидетели. Баща ми му изписа професор Костадинов 16 лъчетерапия и го унищожиха. И го унищожиха. И после лекарът там каза, добре, че баща ти не се съгласи да го оперира, защото най-много щеше да издържи един месец, а така си пожива малко. И така, да се помолиме за сестра Маргаритка, Господ да се смили над нея, да я помилва. За Ивайло също има... За Мария и за мен, за здраве и изцеление. Мария, която при тебе идва, нали? Мария, дето идваше и тука. Да. Така, благодаря ви от сестра Бойка. Бог да ти благослови сестра Бойка, милост. Маргарита, Мария и Бойка. И Ивайло, който е православен, Ивайло също има такава диагноза, му сложили рак на дебелото черво. Там има и за Ивайло да се помолим. Разбираш ли? Какво да? За Ивайло. Ивайло, който има същата диагноза. Рак. Ивайло, какво да. Е болен? Рак на дебелото черво. И Ивайло, брати и сестри, искам да прославя и благодаря на Бог от цялото си сърце. Бях оперирана и мина добре. Слава да бъде на името му сестра Стоянка. Сестра Стоянка е оперирана и сега е добре. Сестра Стоянка, Бог да те благослови и да те пази, да бъдеш добре за напред. Моля за Божията намеса, за наематели за апартамента ни в Банско. Бог винаги ни е помагал. Благодаря на Бога за това. Сестра Росица, сестра Росица, моля за Божията намеса за наематели за апартамента ни в Банско. Сестра Русица има апартамент в Банско и търси наематели, които да бъдат почтени граждани, разбрани, за да няма разправи с тях. Брати и сестри, благодаря на Бог за Неговата милост и изцеление. Бях на контролен преглед при мамолог и с двете ми гърди всичко е наред. Благодаря на молитвите и помазанията на брат Петър и брат Тодор, както и за молитвите на всички брата и сестри. Бог да ви благослови. Слава на Бога, сестра Тиди. Две благословения. Нека да има благодарствени писма. Да благодариме на Бога за това, което прави с нас. Брати и сестри, подкрепете ме в молитва. Господ да ми изпрати вярващ съпруг, сестра Йонка. Вярващия съпруг, сестра Йонка, се намира в църквата. Нали? Разбираме. В църквата се намират вярващите съпрузи. Диана
Елена, Костадинка и Милка и сестра Милка от брат Веско. Брате и сестри, ще се радвам на вашата молитва, молитвена подкрепа. Боже, моля те, освободи думът ни от всякакви магиоснически и сатанински духове, клетви и заклинания и го защити и го изпълни със Твоето Божествено присъствие. Господи Исусе Христе, моля те и цели ме от бактериална анорексия. Инорексия. Инфекция. Бактериална инорексия в стомаха и в кръвта. Помогни ми да се освободя от всякакви демонични опресии и зависимости. И те моля, възстанови ме в силата на Святия Дух. Амин. Благодаря. Сега за тия бактерии, доказани ли са правилно ти изследване или предполагаш? Предполагам, но утре ще стане, в понеделник ще стане ясно вече и ако е имам, да, ще се трябва да се лекува. Ако не, значи, слава Богу, ще прославям Бога, че ги няма. Но да видим, пуснал съм изследвания днес. И изпълни ме със силата на Святия Дух. Знаете ли кога Святия Дух ще ни изпълни? Когато искрено се покаеме, когато оставиме греха, когато застанем на колене пред Него и когато викаме към Него за милост, за подкрепа и за защита. И когато вършиме Неговата воля. Когато вършим Божията воля, тогава Господ ни изпълва с Духа Си. Разбира се, писано е, изпълвайте се със Святия Дух. Как? Като се събирате и пеете и хвалите Бога и се молите, като се разговаряте с песни и хваление и свидетелства. Господи, молим те за Криси, защити Криси от това нечестиве. Да не я притеснява. В името на Исус те молиме, Душе Святи, смамри го, свържи го този дявол да не измъчва Кристина. И така ще се молиме сега за тия хора, благодариме за доверието, ако има и други нужди, говорете, молете се и за мене, благодаря на Бога, по-добре съм, но казах ви, имах едно видение, днес нощи, по-миналата нощ, четири красиви девойки идват пред мен и ми се усмихват и когато достигнаха на един метър пред мене, се озъбиха срещу мене, тук им се свлекоха и останаха само челюстите и станаха много грозни и аз извиках в името на Отца, Сина и Светия Дух, магиоснически духове, да се върнете там, откъдето сте пратени и на жежените ви стрели да ги забиете в телата на магиосниците, за да дойдат до покаяние. И усетих големо присъствие и помазание, казвам ти, брат Веско, кога идва присъствието на Святия Дух. И тогава дойде върху мен страхотно помазание. Това беше вечерта преди да заспа и си заспах и така. И тия четирима магиосници, един брат беше сънувал, че две момичета, един магиосник ги пита, искате ли да убиете един човек? Искаме, искаме да го убием. Ама дали ще го убиете, или стрелите, които сте ги приготвили, ще забият във вашите тела. Така че ако има между нас такива магиосници да си направят сметка, или ако има такива, които ни слушат, също да си направят сметка. Или правят нещо на брат Веско, или на Димчо, или на който е от нас, да си направят сметката,
че така е писано в Божието Слово. На жежените стрели на магьосниците ще ги върна върху техните собствени тела. Нека да го пишем в Стария Завет. Върху собствените им тела. А те нажежават игли, нажежават стрели, правят разни такива водомагия, някакви кукли, бодат, да го боли крака, да го боли ръката, да го боли главата. Обаче не си дават сметка какво правят. Вие знаете на колко места пише, понеже ви казах, че чета летописите и царствата, той е цар, изтреби магьосниците в Израел. Той е цар, унищожи магьосници. Той е цар и Варлаам казва, защо Бог подкрепя, защо Бог подкрепя Израел? Защото ето гледам и виждам, че в Израел няма магьосник. Няма магьосници, затова Бог ги подкрепя и ги пази. Молитва за майката на брат Веско, Йоанта, тя и само друг, само брат Петър да се моли за нея. Приема неговата молитва. Боже Господи Исусе Христе, моля те, освободи Йоанта от духове на бунт, неверие и страх, отхвърляне, болестни и немощни духове. Събарай неправилните крепости в ума и води я със Святия Дух към освобождение и изцеление на умът от деменция, изцеление от бактериална инфекция, изцеление на колената, изцеление на очите и не мога да го прочета. И от ОББЛЕ. Да, това е от глухота. Изцеление на глухота и такива ще. Глухота. И тя е съгласна вече. Говорили сме и иска. Помогни и да се спаси, да се изпълни със Святия Дух. Амин. Добре, Бог да я благослови. И аз вярвам, че ще се спаси, защото тя се моли на Бога. Добре, друг има ли? Некой. Некоя нужда. Ако няма, да се изправим и да се молим за всичките тия. Господи, Ти чу този списък и тези нужди. И ние вярваме, че Твоите ангели ги записаха и те сега ще отлетят пред престола на Бога и затова те молиме, Отче Святи и Праведни, да издадеш заповед за всяка една нужда, която е представена в тези списък. Да изпълниш желанието на брат Веско и на другите сестри, на сестра Розалия, да изпълниш желанието и да види своята дъщеричка Христина освободена, напълно развързана, освободена от тия натрапници, които я атакуват и я смущават. И тук имаме един голям списък с много хора, издигам го и този списък, Ти го знаеш, Господи. Ние сме го представили, този списък съм сигурен, че го има и на небето. За всички тия люди, моля Те да ги докоснеш, да ги благословиш, да ги помилваш, да ги цариш. Молиме Те за бащата на брат Димчо, благодариме Ти, операцията е минала сполучливо. Но Те молиме да го доведеш до спасително покаяние. Молиме Те за двама, за този младеж, с двата счупени, един чупен и пукнат, прешлен. Да го изцариш, Господи, да го дигнеш от леглото, да изцариш гръбначния стълб, това младо момче да се изправи, да проходи. Мило за Силвия, Господи, изцари тялото й от раковите клетки, от метастазите по лимфите,
и всичко да бъде възстановено, защото си мощен да и цариш и да се прославиш. Милост за Христи, Господи, отново и отново те молиме, Душе святи, смамри го това нечестивец, който е измъчва, да се махне, да напусне сърцето й, да напусне ума й, да напусне мислите й, да напусне чувствата й, да напусне волята й. Моля те, Душе святи, освободи ума й, освободи мислите й. Молиме те също така за всички останали, които са насилвани от лукавия, милост за Любомила, развържи, освободи я напълно и освободи от всеки враж, от всяко враже присъствие. Молиме те за Владимир, за Влади, Господи, развържи го, освободи го, изцери целия му дом и брат му. Милост, Господи, за Твоя народ, за Твоите деца, за всички наши брати и сестри по църквите, където и да са, в православната църква, в католическата църква, в евангелските църкви, които са насилвани от лукавите сили, развържи ги, освободи ги и цари ги, помилвай ги, прослави се, Господи, в живота им. Молиме те, пази ни да не се отклониме нито наляво, нито надясно, но смирено и кротко да носиме своя кръст и да те следваме, да вървим по тесния път, да вървим и да минем през тесните врата, защото широк е пътя, който води в гибел и в смърт. Опази ни от изкушенията и от съблазните. Господи, аз не знам, не съм сигурен, не знам утре ще има ли избори или са другата неделя, но когато и да са, моля те, не допускай да има убийства, да има бунт, да има бъркоти в България, но всичко да мине кротко и мирно. И те молиме, Господи, Ти да ни благословиш с управници, които обичат българския народ. Управници, които са готови да се откажат от своите интереси и да не преследват интересите си, а да преследват интересите на България. Опази България от война, Господи, ето некои пророкуват, някакъв германски президент ли е, че 29-та година очаква война в Европа. Ние не приемаме тия пророчества. Ние знаем, че ти си княз на мира и ще опазиш България. И те молиме, опази България от война. Опази Европа от война. Опази България от катастрофални земетресения, наводнения, бури, урагани, между особици. Мир дай в София и в България, мир в Израел, мир в Украина, Господи, да не гинат там деца и жени поради безумието на управници, които разрушават жилищни сгради. Молиме те, Господи, вразуми ръководителите на България да промислят за вероучение в България, да промислят за религиозна просвета в училищата и в университетите, да помислят за спасяването душите на децата и младежите на България. Молиме те, мини сега Душе святи от глава на глава, от сърце на сърце, и мини през нас от главите до петите ни и цари главите ни от всяка болест. Премахни главоболията и царявай очи, и царявай слух,
Изцелявай гърла. Амин. Изцелявай трахеи. Амин. Изцелявай хранопроводи. Амин. Изцелявай панкреаси. Амин. Изцелявай стомаси. Амин. Изцелявай черва. Амин. Изцелявай бъбреци. Амин. Изцелявай простати. Амин. Изцелявай генитали. Амин. Изцелявай черни дробове. Амин. Изцелявай бели дробове. Амин. Изцелявай кости. Амин. Изцелявай стави. Амин. Изцелявай сухожилия. Амин. Изцелявай мускули. Амин. Изцелявай кожни заболявания. Амин. Изцелявай психични отклонения и душевни заболявания. Амин. Слава да бъде на името ти, алилуя. Алилуя. Молиме те за Йоланта, молиме те за Криси. Молиме те и за други, които са атакувани от лукавите сили. Пълно и царени освобождени на душите, духовете и телата й. Слава да бъде на името ти. И сега ние всички заедно искаме да ти се помолиме, Отче Свети и Праведни, с молитвата, с която Твоя Син ни е научил да се молиме и като се молиме да казваме: Отче наш, Който си на небесата, да се свети Твоето име, да дойде Твоето царство, да бъде Твоята воля, както на небето, така и на земята. Хлябът наш насъщни, дай го нам днес, и прости ни дълговете наши, както и ние прощаваме на нашите длъжници, и не ни доведе в изкушение, но избави нас от лукавия, защото е Твое царство и силата и славата во веки веков. Амин. Вярвам в един Бог Отец, Вседържител, Творец на небето и земята, на всичко видимо и невидимо, и в един Господ Исус Христос, Сина Божия, единородния, който е роден от Отца преди всички векове, светлина от светлина, Бог истинен от Бог истинен, роден, не сътворен, единосъщен с Отца, и чрез когото всичко е станало, и който заради нас, човеците, и заради нашето спасение, слезе от небесата и се въплати от Духа Святаго и Дева Мария и стана човек и бе разнат за нас при Понтия Пилата и страда и бе погребан и възкръсна в третия ден според Писанията и се възнесе на небесата и седи от дясно на Отца и пак ще дойде с слава да съди живи и мъртви и царството му не ще има край. И в Духа Святаго, Господа, животворящия, който от Отца изхожда, комуто се покланяме и го славиме наравно с Отца и Сина, и който е говорил сред пророците, една свята, вселенска и апостолска църква. И изповядвам едно кръщение за упрощаване на греховете, чакам възкресението на мъртвите и живот до бъдещия век. Амин. Така, може да седнем и сега, ако има някакво видение, откровение, да бъде изповядано. Нека да се помолим аз за Господи, издигам тези дрехи пред Теб, да бъдат осветени, защото всичко се освещава чрез Божието Слово и молитвата. И ние четахме тук Божието Слово, разговаряхме, говорихме за Божието Слово, за съдбата на църквата и на християните. И тук, при това, наше събираме, вярваме, че се намира и Христовия Дух. Амин. И затова те молиме, Исусе Христе, Сине Божий, тези дрехи да бъдат пропити, осветени
от Твоя дух и която бъдат поставени върху телата всички болестни, зли и нечисти духове, напуснете телата им, напуснете сърцата им, напуснете душите им, напуснете духовете им и отивайте там, където Бог е определил място за вас. Заменяме ви с дух на сила, любов, радост, кротост, въздържание, себе контрол и вечен живот. Амин. Имате право да свидетелствате, ако искате, да си помолите, да благодарите. Ами добре, всички ще направим едно отричане по мирния договор. Сестрата е била в чужбина и тя ще продължи, нали, тя ще го направи. Но и всички ние да го направим. Имате ли нещо против? Немате, нали? Ами да се изправим. Господи Исусе Христе! Господи Исусе Христе! Идвам пред Теб с вяра. Идвам пред Теб с вяра. Че Ти си Божия Син. Че Ти си Божия Син. Умрял за греховете на целия свят. Умрял за греховете на целия свят. И за моите грехове. И за моите грехове. Искам да сключа мирен договор с Небесното Царство. Искам да сключа мирен договор с Небесното Царство. И да стана гражданин на Небесното Царство. И да стана гражданин на Небесното Царство. Признавам, че съм грешник. Признавам, че съм грешник. Че съм се бунтувал срещу Божиите заповеди. Че съм се бунтувал срещу Божиите заповеди. И не съм ги изповядал, не съм ги изпълнявал. И не съм ги изпълнявал. Сега те моля. Сега те моля. Каквото съм съгрешил. Каквото съм съгрешил. С мисли. С мисли. Думи. Думи. Дела. Дела. Съзнателно и несъзнателно. Съзнателно и несъзнателно. Моля те да ми простиш. Моля те да ми простиш. Аз от сърце прощавам. Аз от сърце прощавам. На всички човеци. На всички човеци. Които са съгрешавали против мен. Които са съгрешавали против мен. Моля те и ти да им простиш. Моля те и ти да им простиш. Обичам и почитам моите родители. Обичам и почитам моите родители. И памета на техните родители. И памета на техните родители. И прародители. И прародители. До десета рода. До десета рода. Но се отричам от греховете им. Но се отричам от греховете им. Не ги одобрявам. Не ги одобрявам. От беззаконията им. От беззаконията им. От неправдите им. От неправдите им. От пороците им. От пороците им. И не искам да ги последвам. И не искам да ги последвам. Ако върху мен има проклятие, ако върху мен има проклятие, поради грехове на мои роднини, поради грехове на мои роднини, или поради мои лични грехове, или поради мои лични грехове, покрий всичко с Твоята кръв, покрий всичко с Твоята кръв, защото ти като умря на Голгота на кръста, принесен като агнец Божий, за греховете на целия свят, беше принесен и за моите грехове. И за това те моля, прости греховете ми. Освободи ме от наследствена обремененост. Освободи ме от наследствена обремененост. И замени проклятието с благословение. И замени проклятието с благословение. Ако срещу мен са изговорени клетви. Ако срещу мен са изговорени клетви. Заклинания. Заклинания. Магьосничества. Магьосничества. Заклевания. Заклевания. И други сатанински дела. И други сатанински дела. Разруши ги, Господи, разруши ги, Господи, защото е писано за Теб, защото е писано за Теб,
че Син Божий, че Син Божий ще разруши делата на дявола. Дойди, Сине Божий, и разруши делата на дявола в моя живот. И разруши делата на дявола в моето семейство. И разруши делата на дявола в моя род. Аз се отричам от дявола. Отричам се от духа на Антихриста. Отричам се от духа на лъжепророка. И от всичките им лъжливи учения. И от всичката им гордост. Не желая да имам нищо общо с тях. Нито те да имат нещо в мен. Аз желая тук на земята. И във вечността. Да бъда с теб, Господи Исусе Христе. Със своята майка света Богородица. Със светите апостоли. Със светиите. И от века благоугодилите човеци, които са заедно с теб и с твоите ангели. И от века благоугодилите човеци, които са заедно с теб и с твоите ангели. За да гледам славата, която ти е била дадена, преди свет да съществува. Освети душата ми. Освети духа ми. Очисти душата ми. Освети сърцето ми. Направи ги храм на Светата Тройца. И направи ме гражданин на Небесното Царство. А докато съм тук на земята, да бъда посланник на това Твое Небесно Царство. И само на Тебе да служа. Затова Те приемам. За мой личен освободител. За мой личен Господ и Спасител. И за мой личен универсален лекар. И те моля. Освободи духа и душата ми. От всякакво демонично влияние. Спаси душата ми. Изцери душата и тялото ми. От всяка болест. И от всяка немощ. Благодаря ти, че ме освобождаваш. Благодаря ти, че ме спасяваш. Благодаря ти, че ме изцеряваш. Слава да бъде на името ти. Амин. Амин. Добре. Ами да завършим. И сега благодата на Господа Исуса Христа, любовта на Бога Отца, общението и ръководството на Святия Божий Дух да бъде с всички нас. Амин. С домовете ни. Амин. С чадата ви. Амин. С родовете ни. Амин. С църквата на Господ Исус Христос на това място. Амин. В град София. Амин. В цяла България. Амин. В Йерусалим. Амин. В Израел. Амин. И по целия свят. Амин. От сега и до века. Амин. Амин. До нови срещи. Амин.